Здравейте, правим си третата част. Значи вземаме един шоколад, няма значение какъв е. Не, няма значение. Шоколад за глазура. Шоколад за глазура, не именно от марката имам предвид. Иначе трябва да е шоколад за глазура, който може да се разтапя, нали? Ето го моя, да... Ако искате такъв, както искате. Това е за бисквитките, трета част. Отваряме шоколада и колко, целия или по-малко? Сега трябва да натрошим в една желязна купичка целия шоколад. Да. Мамо, виж как изглежда. Не искам да се чупи. Чупил го бе. Браво. Ще го разтапяме на водна баня. Тя на водната баня как се разтапя? Слага се в купичка и купичката се слага в... Аз май съм гледала в една тенджера с вода, слагаш купичка и тази купичка слагаш такава с шоколад и то става, ама то не е целия. Чупите си го така на малки париченца. И сме готови. Сега ще ви покажа по-добре. Значи, ето ни го шоколада, така в една тавичка или купичка, нали, в купа става. Слагате вода. Чакаме сега да заври или да го слагам? Служавато. Така си го слагаме. И чакаме да се разтопи. Ще се върна, когато се е разтопил. Ето, за сега имаме напредък с разтапянето на шоколада. И да, ще се видим като е напълно разтопен вече. Айде, чао! Ето така е разтопен. Сега го изкарваме. Ето ги. Така потапяме. Трябва да е. Става ли? Трябва да е по-разтопен. Аз имам някаква идея. Ето сложихме сега и се надяваме да стане, но не сме сигурни, защото много не ни се разтопи. Капалим. Пак го връщаме. До след малко. И ето сега така мажем. Ето така мажем. Тази е готова. Мажем от едната и от другата страна. Ще се върна, когато са готови. И сега тук само имаме да сложим камъничко. Сложихме и сега ето ги. Много вкусни станаха и хубави. Пробвайте рецептата. И чао! Абонирайте се за канала и лайкнете това видео. Чао!